Една дума ми трябва. Остани или си тръгни. Какво става тук, бе? Що си го? Може ли се пак да приемеш да вечеря с мене? Окей. Не виждаш ли как Матей се държи с теб? Ако трябва да сме честни, той се държи по-готино с теб, отколкото с Цвети. Матей, харесваш ли ме? Така, слушай какво. Цвети ми е много близка. Ако имаш интерес към друго момиче, към мене, просто се разкари от нея, аз не искам тя да страда. Аз се държа мило, бе, Силона. Какво значи мило? Водят към теб. Бай. Бай. Отивай при Михайла. Какво? Отивай при Михайла. Що? Защото вместо да се правиш на нинджа, не мислиш, че трябва да направиш нещо друго. Какво друго да правя? Говори ли с нея? Обичаш ли я изобщо? Да, обичам я. Mm-hmm. И затова си я пратил на този малък, тясен, гнусен, миризлив таван. А ти защо си ходила там и защо още се мешеш, като така само ще развиш нещата? Аз ли ги развалям нещата? Да, като се мешат повече хора, като не знаят каква е цялата система с... Не, да, не ги развалям аз нещата. Вместо да блъскаш по тая круша, оправи ги ти. Добре, остави за малко, остави за малко. Не му казах, че се навърта около Михайла, може би трябваше, за да се вземе в ръце и да направи нещо най-накрая. Ето, знаеш, че винаги съм бил тренани. Знаеш ли това нещо? Да, ама аз съм много за спорта, слушай ме. Така да изкарваш агресът всичко, но... Право е. Оти си поговори с нея. Направи нещо, бе. Това няма да помогне, вярвай ми. Това помага моментно. Но напред мен е нещата. Единствените неща, които мога да промениш, това си ти. Разбери го. Само ти мога да промениш това нещо. Знаеш ли? Да, не ми казва, ти си дали с Михайло някои дни за размисъл. Но на крайна време да постъпи като зрял мъж и да се разбърда с нея. Кога ще се гримираш? Е, още малко им. Ще отрани? Не, питам. Та, не ти ли е студено така? Не, тук е супер тъпло. Как ще стоявам, виж кога живе. Да. Айде, моля, отиде да се облече, Симона. Да, да се вземеш да разболееш нещо и после... Не искам изобщо тук някакви бомби. Ало, слушай. Ами, ни се оправям, се и ще ходя на университет. Добре, имаш малко време, че трябва да говорим нещо спешно. Спешно? Какво е станало? Нещо за нас двамата. С майка ти всичко наред ли? Да, всичко е наред. Обаче трябва да поговорим нещо за нас двамата. Добре, отивам на университет. Къде и в колко да се чакаме? Добре, искаш да те чакам в парка на университет. Добре, айде оправим се. То Матей започва да стана много нагъл. Наистина много ми лази по нервите. Аз не се. Да. Ости тук. Да, yeah. Бе, готова, ме ще седе на главата ми, бе. Чакай, Бог. Остави ме това, колко ще кучи си после, бе. А, ще изчисти, той нищо не е изчисти. Извинявай, извинявай.
Ама, Бобка, защото... Ма, намикай Бобка. В играта съм съсредоточен. Отивам аз към хостела. Ехе, къде са ви, манекенки? Много си готина в гърма. Едната от крана на полиците. После че настава... Шик, нека тебе. Ако някой има нужда нещо... Теша, да. Свободни стаи в хостела има, ако нещо ви интересува, заповядайте. Чао! Как може да сте брат си? Е, това няма служение с теб, видяваш ли? Три пъти има за мете. После брак, йок. А Боби, ти знаеш как ме ти аз я? Слага тук по дивана нещата. Ети ме това. Да, бе, не си ли, моля такова нещо, аз да ти покажа Стефания как ме. Много знаеш, ти ми ме това те измети. Аз тук ще ви числя, ще ви готвате. Ама аз я не знам, да си злоба. Това не ми си я доси злоба. Ти какво си ми се разпиштолила така? Ох, какво съм се разпиштолила? Нищо ми няма. Ява твой слайд на това. Ама стига, бе. Няма да гледат мъжите тук. Слушай, слушай си, аз знаете ли се чух? Знаете ли се чух? Тая вечер да излизаме с нея и с Джил някъде да пием по нещо. И? Преседна ми. Е, какво ти преседна? Събота и неделя да ходим в Милуано. На пазар. Да си купим по нещо. Да се разходим, да капнем италианска пица. С тези двамата? Да. И ние, ние сме си, нали ние сме се заедно? Заедно, как сме заедно, като и юнеши са там? Това подобие на фитнес инструктор, дроп сарма. Е, добре, толкова ли са ти неприятни? Да, наистина са много, особено оная, като ми се усмихни с тая конската усмивка. Стига така, не говори така за мъжите. Няма да говоря, каква е тя? Ай, моля, отивам на работа. Не искам да стана, айде закъснявам. И няма да дойдеш, така ли? Не, аз съм на работа, човек, който работи. Не мога да съм си шеф сам на себе си. Ще ходя аз с някаква парца кеса и с някакъв дебела. Са излагай, аз стоим по залъчка магазините. Добре, ли, какво запали с толкова пъл? Ще закарам. Ай, че ми развалите. Чао. Митко, трябва да разбере, че съм избрала да бъда с него. Обаче, колкото и да ме киселее, няма да се затворя да се стоя вкъщи. Защо? Защо ли ги спотълно, че ми кажа? Въобще ти казва в момента, момиче, се радвай, че да отида някакъв сред. Боби, она е така успия. Седма ли осма жена на ших. Ай, моля, се ще обяснявам на хляба мекото търсам. Абе, она мога да секва. Она мога да секва. Може да е домъкнала някой, знаеш. Она мога да секва, вик. И с оня, не го знам, живо ли, какъв е. Какво ми го съобщава това с Милан, все едно трябва да скоча от радост. Какво на шопинг ли ще ходи там или не знам, някой няма да купува. Обаче не само заради тях, има нещо друго. Не искаш да ми кажеш. И седиш горе си излагаш като кифуджия. Коня се излагаме, бесен съм. Защото, знаеш какъв е проблема? Заради оная пача Натали. Защото тя не е проблем да е 8-9 жена на някакъв си шейх там, да я потвърдят като парца у нея и сега иска Стефания да набута. Моля ли се това тия постановки... Това са простоти, бе, човек. Ай, какви простоти, бе. Нали така ни се с нея, бе? Нали, а нали знаеш, че на работа няма да отида? Ай, моля се. Стига на работа, няма да отидеш. Знаеш, какво ще отидат? Шопинг, мопинг, ще срещат някой шейх. Ушке ми той случайно там. Ай, моля се, тая Натали. Слушай, бе, слушай, бе. Само като и видя очите колко е лукава, това е не чист човек. Той изгнила пътя. Ма чак, ма Стефания, колко пъти доказа, че къде бъде с тебе? Моля, мога да я купи, бе. Моля, мога да я купи. Колко пъти доказа, кажи. Стига, нищо да го мисля. Значи, детски работи не ми слушате, ясно ли ти? Стъпи малко като трябва мъж на тази земя и си какво му продължиш на тази Стефания. Ти сте лигаш ти. Къде продължа? Няма да дам нищо тази тогава ми. Няма да. Как продължаш, няма да можеш да направиш жена. Ай, от това изкарай колата, ще звъна един телефон. Стефания, колкото и да се прикрива заради мене, аз се виждам, че тя се харесва лукса и това няма нищо лошо. Просто аз трябва да измисля нещо да направя подарък хубав. Затова ще продам часовника. Ало, Стоянски, чуваш ли ме? Познава ли кой се обажда метачето? Мираклия ли се още на часовника? Колко пари? 2500 ми еднага ти го дам с кутията, с гаранция, с всичко. Е, не съм чак такъв мър, бе, много съм. Ай, 2000, защото си ми симпатичен. Е, бяха хубаво, вече те мога, че не се прити. Добре, добре, ай, аз ще го нося. Е, но... Ай, чао. Добро утро, зайче. Добро утро. Какво правиш? Еми, пия си кафе още. И пушиш? Да. Като на нас. Това за мен е ли сега? Да. Еми, много си мила днеска. Да, бе, да видиш, че и аз съм човек. Ти пък ги спушите всичките цигари на пълни пилони. Еми, сега с кафето пуша малко повече. Малко повече. Кога стана, кога дойде? Голям порок ти е това. Аз за твоите пороци говоря ли? Аз нямам пороци. Да, бе, да. Само като не мога да издържиш 2 дни без секс. Аз не мога да издържа 2 дни без секс. Еми, сега да си говорим истината. Откъде знаеш? Защото съм сигурна, познавам те. А ти пък без цигари, понеже можеш. Като гледам как ги пушиш. Аз съм убеден, че една седмица, ако стоиш без цигари, то просто някак да станеш. Да, бе, едни цигари ще ме бутат мен. Ще бутам. А ти можеш една седмица без секс? Що
това не мога. Мяра да видим. Какво да видим? Ми, да пробваме, кой ще издържи. Да, няма, но така не е интересно. Трябва да се заложим на нещо. Ми, какво предлагаш? Ми, ако през тази една седмица пропушиш и запалиш и една цигара само, ще ми правиш до края на седмицата стриптиз. Всяка вечер. По колко продължително време искам аз. Става ли? А пък аз искам тогава, ако ти не издържиш, което е абсолютно сигурно, да ми клекаш на колене всеки път, когато ме видиш. Да ти клека на колене? Да. Насякъде и на работа? Да, да, да. Падаш на колене и ме посрещаш по това. Добре, айде. Айде. Почва. Е, що не ме остави да си я допуша сега, поне тая? Разбрахме се нещо. Откак се басираме, няма пуша повече. Добре, бе. Марио ще поудее без секс. Още на втория ден ще го гледам как трепери целия. Ето, прибери си. Няма да си ги прибирам, изхвърли ги, айде. А, да ги свърна. Да, бе, да видим. Не, айде, ако ще ги оставя. Без това ще загубиш най-много. Аз мога да пуша, нали? Пуши. Аз мога да правя секс, нали? ще правиш секс, но... Слушай. О, са. Какво става? Какво искаш да говори, ако ме скара къл по телефона? Симона, понеже много те обичам и адски много държа на теб, искаш ли да се умъеш за мен? Сиди, с тия глупости. Вече един път си изб***и така с мен. Айде, няма нужда втори път. Не, Симона, напълно сериозен милост. Съм с тебе и искам да бъдеш ти жената в моя живот. Абе, не стига, де. Имам пръстен. Как така? Ето и на колене ще ти падна. Ще се омъжиш ли за мен? Дай си ръката. Не знам. Знаеш, аз те обичам, ти си жената на моя живот. Искам да прекарвам всяка една минута с теб. Да, искам. Но Шуше, не го очаквах. Еми, Шуше, знам, че това не е романтиката, която заслужаваш, но пък и знаеш, че аз съм опериран от романтика. И това е... Много те обичам. Знаеш, че обърна света заради теб. И в принцип е малко мазен, защото е от зрънчо. Усещам. Обещавам да купя нови. Не, това не е от значение. Знаеш, че много те обичам. Мислях доста варианти да направя случая по-специален, но в крайна сметка реших да бъда себе си. Мисля, че това е най-добрият вариант. Здрасти, Мише. Здрасти, мерси, че ти е каленчик. Нищо, какво става? Нещо имаш ли нужда? Ми, да, слизай на пароли, ако искаш. А, какъв е този багаж? Ами, събирам си багажа. Прибирам се. Защо? Еми, защото какво да правя тук? Аз съм тук заради Дани, ама Дани явно не ме обича вече и... Е, как не те обича? Защо така? Ама не дей да си събираш багажа. Викнах те... Да, не, решила съм го. Викнах те да ти дам ключа да му го дадеш. Ама, чакай малко, защо си го събираш? Знаеш през колко неща минахте? Не трябва да бързаш, нали? Дойде заради него тук. Еми, заради него дойдох тук, ама... Какво да правя? Смисъл, какво да си трогва живота повече? Това е все едно да вървиш срещу вятъра, то като не се получава, не се получава. Явно той не иска да е с мен и не ме обича. Аз му казах... Да ми каже да остане ли си тръгна, той нищо не казва. Ама просто сте в някаква дупка между вас в момента и трябва да се изясните, просто трябва да поговорите. Не означава, че трябва да си тръгваш веднага. През колко неща минахте, помниш ли? Не дей, моля те. Виж, аз и Ясен дойдох от Брюксел заради него,
правим компромиси, за да сме заедно, не трябва да си тръгваш. Еми да, Калеча, ама ти имаш за какво да правиш компромиси. Имаш човек, който те обича и който иска да е с теб. Аз явно нямам такъв. Да, нито ме търси, нито нищо. Решила съм го 6 часа ми автобуса и си тръгвам. Тръгвам си. Нямам работа тук. Какво да правя повече? Да не би нещо със Сицо пак? Не, глупости. Нищо не се е случило с него. Аз то няма и как да се случи. Аз му казах, че няма как да се случи. Аз обичам Дани. Аз затова бях тук, ама... Няма смисъл вече. Няма за какво. Добре, ще не го помислиш пак. Ми решила съм го. Какво да го мисля? Аз го мислих достатъчно. Той ако искаше да сме заедно, ако ме обичаше, щеше да намери някакъв начин да говориме, да ме потърси. Явно не иска. Няма какво да направя повече. Тръгвам. Мерси много за всичко и ще му дадеш ключа, нали? Mm-hmm. Нещата или се получават, или не се получават, а при нас явно не стават. Така че няма смисъл повече да насилвам съдбата. И какво, Шуже? Вики имаше пръстен в зрънчето и ти реши да ми предлагаш. Това е тая идея. Горе-долу да кажем, че така става. Как горе-долу? Разкажи ми. Искам всички подробности. Мислиш ли, че ще ти кажа не? Не. Не мога да не ти е минал през закъл. Айде, Шушо, разкажи ми, вълнуваше ли се? Какви ти бяха мислите? Всичко подробно. Симона, предложих ти брак, защото вчера ми звъннаха да ми кажеш, че съм спечелил зелена карта. Какво? Как така зелена карта? Кога щеш да ми кажеш? Аз ще не разбрах. И какво заминаш, за Америка ли? Не. Виж, кандидатствах за зелена карта тогава, когато си бяхме разделили. И тогава исках да замина сам. Защото нямаше какво да правя. Тук исках да те оставя да си живееш живота, да тръгнеш по свой нов път, без да ти преча. И пък и само самонаранявахме, самоунищожавахме се. И вчера ми звъннаха и казаха, че съм спечелил зелена карта. Аз те обичам и не мога да си представя живота без теб, още повече на края на света. И затова искам да бъдеш моя жена, за да можеш да получиш ти документи с мен и заедно да заминем. Да, Шуше, ама как да заминем двамата, смисъл ме приятели, роднини, нашите, най-малкото, вашите. И така заминаваме за Америка и всичко наново и просто забравяме за всичко тук. Ние няма да заминаваме утре, нито пък другата седмица, нито и дния месец. Ще заминем тогава, когато ти си готова, пък и с вашите може да се чуваме по интернет и с нашите. Там също можеш да работиш, да учиш. Там имаме много по-голямо развитие. Искам да се грижа за теб, за децата ни, които предстоят. Там можем да се развиваме. Това е държавата на неограничените възможности. Аз се не прав, но за мен решението ще бъде много трудно, защото промяната е огромна. Там имаме много възможности. Всичко звучи много добре и по принцип аз не си представям живота да съм с някой друг, смисъл. Естествено, че ще те следвам, а пък и толкова много сме преминали през всякакви неща, че надали някой друг ще ме изтърпи. Освен аз. Да. И тебе, да. И да, каквото и да направиш, ще те подкрепям винаги и ще съм с тебе със сигурност. Обичам те. И аз те обичам много. Намерих страхотна екскурзия до Мавриций, 70% намаление. Мога да си я позволя с първите от часовника, но лошото е, че остава един час. Ало, здрасти. Абе, можеш ли да дойдеш малко по-рано, защото тук има много успешна работа и парите ми трябват. Моля ти се. Знам, ми е много зор, моля те. Не, човек, на работа съм, даже не става много говоря. Вечерта. Добре. Не мога да изпусна тази оферта за Мавриций. Ще взема пари от каста, те така или иначе отре отчитат и ще ги върна. Ей, так, попрежи.
какво да правя? И акъла ми изкара. Къде беше се? И работа си имаме. На тебе обяснение ли ще давам? Не са къде са Джулия да пушите? Сигурно. Какво си го навлякал този случай? Отивам до магазина, да знаеш. За какво ще ходиш до магазина? Вземи една баничка и боза. Добре. Добре, бе. Защо не ме послушаш? Това е кадъра. Другата повече ми харесва. Искам другата да направиш. Кой тук е фотограф от нас двамата? Казах другата. Не ме интересува колко време ще ти отнеме. Ако трябва да утре ще обработваш, искам другата да направиш. Добре, айде, ще отворя другата. Вие ме там пък по-нема да харесаш. Там какво ще си измислиш? Ето, ето е другата. И? Да, като я пипнеш, ще стане. Тия цветове? Да, с тия цветове. Стоп. Така ги виждам. Нали логото е на бял фон, нали видиш, се слива тук с това? Не, не, така ще е по-добре. Слушай, скъпо, Андрея. Да? Дани, здрасти. Здрасти. Може да поговорим за малко? Да, какво има? Нещо стана? Виж, обещах ти да не се меся, обаче бях при Михайла в таванчето и тя си заминава за Пловдив. Каза ми да ти дам ключовете. Как така се заминава, бе? Ай така, заминава. Събара си, събираше си багажа, каза, че тръгва днес. Оставай. Кога Дани, заминава? Трябваш ми. Сега в 6 часа. Не мога сега, имам работа. 6 часа на автогара. Каква друга работа? Трябваш ми тука. Говорим. Добре, нещо... Няма да имаш време да завършиш. Напоследък Дани много ми лази по нервите. Затова трябва да му покажа кой е шеф. Джулия, айде излез отвънка малко. Ама спешно, Джулия. Айде по-бързо. Айде, айде. Приготвих на Джулия кафенце, нагласих и цигарка. Нали се моето умиче, трябва да се я гледам. Какво бе, Марио? Иди кафенце. За мен ли е това? Иди това. Искаш ли цигарка? Не, Марио, няма да ти се получи номера. Ще има да кляка, ще ме направи кръста, ще те заболи. А ти си пропушил ли? А? Пропушил си? А то било хубаво нещо това, бе. Чудно е, да. Дръпнеш, искаш? Не. Дръпнеш? Не, не искам. Не искам. Пуши ми се, мамка му, пуши ми се. Охо. Просто. Имаш ли цигара? Дай ми една. Нямам. Е, оттам мога. Ти да си имам. Ето си. Не си. Дай, обаче. Ти не пуши ли, бе? А ти от кога пушиш? В смисъл, няма с време се припалвам, бе. Ти не пушиш вече, така ли? Не ми се пуши. Днеска всичко? Много голямо мъкане. Да, бе, напред. Аз влизам да работя. Добре. Какво? Не мога взел цигарите. Не знам. Ние се пуши, явно. Не се пуши. Да, вземе да стане някоя тъпотия. Чувай, аз влизам, че... Сега като не пуши да си изнервите повече, чуваш ли? Няма, бе. Да не стане някоя беля, защото ще... Придигнава, върли ти за палката. Ако не сте разбрали, да мога да знам. Ще се женим! Ще ми продължи, брат! Да! Ще дойде инкасо. Как инкасо? Какво ме криеш интересно? Инкасо е кола, която носи пари и ценности, я вземе оборота. Инкасо. Тя нали утре трябва да... Тя си дойде, когато си е времето. Билети до Маврици за нас двамата. Не, решила съм го. Обитнах да ти дам ключа да му го дадеш. Каза ми да ти дам ключовете. Как така се заминава? Падаш на колене и ме посрещаш по това. Добре, айде. Ще се омъжиш ли за мен? Стъпи малко на мъж на тази земя и помисли какво му продължиш на тази стъфания. Ти сте лигащи. Кога да я продължа? Аз няма да ни щази тогава. Няма да... Как продължаш, няма да можеш да направиш за нея. Мираклия ли си още на часовника? Колко пари? 2500 веднага, ако ти го дам с кутията, с гаранция, с всичко. Не е нужно нищо.
поглед към теб. Слушай, кога мислиш да кажем на нашата? Слушай, няма да им казваме това. Не искам някакви големи сватби, традиции, гайди. Ти искаш ли такава голяма сватба? Не. Еми, да прочва, аз точно от това бягам. Искам нещо семпо, малко, красиво. И аз, а те ще почнат да ни дават акъл. Майка ми сигурно ще иска хора, традиции, питки, абсурд. Майка ти ще изтеряса според мен. Да. Не, не, за сега така си ни е окей. Няма две мнения по въпроса. Симона си е моите момиче. Даже и за сватбата сме на едно и също мнение. Ами за зелената карта? О, зелената карта абсурд, чуши. Това е абсурд, мама. Няма да го приеме. И сигурно ще свали самолета или ще спре летището, ще е РФ. Не. Имаме си за сега наша малка тайна сватба. Няма да им казваме и няма да им казваме и за Америка. Моля те, Шашона, така да си ние хубаво да си се наслаждаваме само ние. Добре, окей. Ама си... Съм... Ама, и мен, ама няма да им казваме. Ми, на Оги, на Цвети... Е, на Оги и на Цвети ще им кажем. Ти ще ми се зарадвате с ни приятели. Нали? Да. Няма тогава набрал хора. Абе, ми ти нали в университет имаш? Е, на университет няма да ходам. Вече съм си изгодена женица и може и не си да, да откажа. Да, ама мъжът ти не е милионер, така че... Айде ти ме да ги изненадаме тия двамата лудите. Айде. Еми, много се кефа, че ще кажем на Оги и Цвети, а пък и Цвети малко ще се успокои, като разбере, че се жениме, защото е супер депресирана заради тоя Матей. Искам да гледате личните карти на хората, които влизат вечер тук. Разбрали ме? Да. Много отговорно се отнесеш към тази задача. Сега се кара на момчето да е Саш. Какво се карам, бе? Ти какво се бъркаш, бе? Гледай си бара. И гледам го. Що си този случай на работа? А ти що с това яки? Студено ми е. Защото след малко излизам и си правя какво ти искам. Ти си на работа тука. Ти къде си, Мико? Къде си? Аз? До магазинчето. До магазинчето? Какво прави в това магазинче? На работа си, тук имаме работа. Искам да ви кажа нещо. Ще дойде инкасо. Как инкасо? Какво ме криеш интересно? Инкасо е кола, която носи пари и ценности, я вземе оборота. Инкасо. Тя нали утре трябва да... Тя си дойде, когато си е времето. Имаме пари, които трябва да пренесе оборот. Това е. Разбрахте ли ме? Имам работа с Жоро. Искам всичко да мине перфектно. Добре, добре. Окей. Okay. Само искам да търпя нещо. Това няма ти говоря, че заплатата не ме пити нищо. Не за заплата, за друго важно нещо. Виж, ако ще каквото и ще разстане тук, оправяй се. Не пити нищо. Пожар да стане, не ме интересува. Оправяйте се. Това е пак така нервно. Пожар да стане, не го интересува. Тък му се зарадвах, че купих екскурзията до Маврици. Сега пак инкасо ще да дой. Как пак точно днеска реши да дой? Това е трета. На втората. На втора. И с останалите два на горните две. Е така? Да. Ама не тискаш силно с тоя пръст. По-силно. Пръце нямаш ли, бе? Къде ти е пръцето? А, извинявай. Извинявай се. Та, на втора. И двата на горните две. Народи! Каква е тази торба, бе? О, ви се беше сладко. Как си? Симона, втора рождение. Чакай, ще паднеш спокойно. Имаме да ви кажем нещо. Съберете се тук, бързо. О, това не ще ми кажа. Ти ли ще ми кажеш ли аз? Новина? Тя. Имам. Няма да ви преди да разберете. Каква новина? Какво е станало? Три, две... Ай, давай, моля ти си. Едно. Ще се женим! Да! Да ми предложи брак! Да! Да, бе! Ще се женим! Ето, имам си пръстен! Просто истината е, че... Честито. Мерси. Мерси! Много се радвам за тях. Големи ще са дори. Пък и това се очакваше нещо такова. В крайна сметка, след толкова събирания, разделения, сватбата е най-естественото нещо, което би следвало. Спечелих зелена карта. И понеже не мога да си представя живота без нея, реших да я предложа да мога да замина двамата. Ама спокойно, няма да е веднага. Аз помислих, че си завременяла нещо. Не, не съм, не съм временна. Обаче имаме нещо да ви казваме друго. За сега си го знаем само ние. Тук. Родители и други приятели, абсурд. Тайна ще, защото веднага ще пожнем семеса да ни дава такъл, ние не искаме. Особено вашите. Да.
И така. И да, и по такъв повод вечер ще си пием. Ще си пием, разбира се. Ай, то при нас да няма повод. Така ли? Виж какво толкова повод имаме. Чакай, аз да я поместя. Много съм щастлива, много се обичам и живота ни ще бъде прекрасен. Ти нарежеме тонтушка. До вечера ще си купиме пинци. Да, аз помогна. Пинци. Ще ли да се женят? Въобще не ми се вярва. Според мен по-скоро си играят на младоженци. Да, да, разбирам. Щом не мога да го върна, добре. Чао. Те от агенцията ми казаха, че не мога да върна екскурзията. Човека, който иска да купи часовника, не ми дига. Направо се насъдих на паче яйца. Много соли ти ядеш, бе. Ще напълнеш. Просто ма нямам и на нито толкова често. Е, аз съм дебеличка, ще вземам, спок. Така ли? Да. Вземи спуши една цигара, че те соли ти ги вкараш една след друга. Искаш ли ще почувам малко дядо? Аз целувам, искам да. Сам. Не, не искам. На работа съм. Боже, на работа си. Помисли си да? Не, помислил съм си. Де, толкова ли ти е скучно, че искаш да се целувам? Или нещо друго искаш? Много ти искам. А, искаш ме. Айде да помисли си. Ми се държа сега. За сега? Не, ти искаш капучино и върна поръчката. Дали каза... Абе, Сиси, аз колко пъти да ви обяснявам на вас, да внимавате какво иска клиента. Не мога тук да даваме някой да си поръча водка, ние да му отдадеме безалкохолно. Какви сте простоти? Ай, стегнете се малко. Ти сервитьорките не могат да запълнят една поръчка. Стигайте, Джулия, изпуши една цигара и се успокои. Няма да пуша и въобще не съм изнервена. А на Марио ще му се подадат капачките от клякане. Няма да пуша, бе, Марио, ти ще загубиш. По-добре от сега си го приеми. Ама, Джулин, дей така да викаш на персонала. Те наши имат проблем с комуникацията. Много са крехки. Бе, тая да се радва, че не го излезе от главата. Е. Итак, инкасо автомобил дойде. Кой е наред да носи оброто? Аз ще го донеса. Но после можеш да се ходя да ма замесиш? Да. Добре, че не се чувствам никъде. Те, платя, да се разболяваш с... Аз съм отвид, май. Кой до аптеката вземе някакви капчета? Вие така как решавате, един ще работи, после другия. Искаш и ние да се починем. Как да се починем? Но ми отзаде малко. А, отзаде се починем? Да. Ми, не знам. Айде да, Марио. Искам да се съближим при клиентите ли? Не, не, не се съблича. Ще се починем като загубиш. Сега се държ малко по-прилично. Да, къде са ми солетите? Джулия, направо умира за цигара. Ще го спечеля тоя бас 100%. И направо ще фане мускулна треска от стриптиз. Михайла, знам, че ме чуваш. Когато дойде от Пловдив, искаше да ти кажа една дума. И аз сега ти я казвам. Моля те, остани. Обичам те. Ела на информация. Тук през ден обаче е с това вино. Много добре. А в Белгия само кафе, вино веднъж на 6 месеца. Е, добре, ке алкохол там не пиеш ли? Еми, пиха, но малко. А, тука... малко, да. Тук се развалих. Така да ти бъде в България. Стига глупости. Една чаша вино,
Ля е много добре според мен. Дига настроение, спестя семейни скандали. Така е. Uh-huh. Ми, да? Юре, какво става, бе? Довърши. Нищо, бе, че си готова. На мен ще ми ходи плитка. Имаш дълга хубава коса. За какво ти е да се сплиташ? Що? Ми, доста е стърмодно. Най-то е супер, точно за брат ми идеално начин. Айде, айде и ти. Бобе, младо момче. Абе, хора, знаете ли какво си мисля? Митко не прекаля ли много с тая ревност? Това е, според мен, много крайно. Ти се радва, че те ревнуват. А, какво да се радвам, че ме ревнуват? Ти виж, че не дава дума да кажа. Веднага отваря, не, няма да изглеби така. Какво толкова се дразни от Джино? То е Джино... Е, нормално, мъжка работа. Винаги, като има чувства, те ревнува. Но... Еми да, бе, ама пък приема тебе. Боби не те ревнува по този начин. Е, той мен... по-мъжката ме ревнува. Е, какво лъча по-мъжката? Е, по-мъжката. Не е като ухо пак да идва и да презигра някакви сцени. Да. Е, той ли мето не е много хлопашко, айде стига. Е, малко е хлопашко. Ревността му. Боби си е мъж. Викаш дърбата на страни и частни разговори, нали? Той ни се оправя после, ама... Айде, за мъжете ни. Много се досъх на Митко сутринта, но не искам изобщо да се караме. По-скоро бих се отказала от уикенда в Милано. Много си хубава. Благодаря ти. И рокличката как ти се види? Направо разкош. Благодат за очите. И това е за теб. Да. Благодаря. Какво е? Не виждай. Маврици? Ами Маврици. Билети до Маврици за нас двамата. Еми, ако искаш с приятелка да отидеш. Не, глупости, как ще искам с приятелка да отида. Ей, толкова ми е доса днеска. Чакай ми екскурзията, подарявам. Толкова ми е доса. Благодарите ми, много ти благодаря. Радваш ли се, май не да, се зарадвам. Да, как няма да се радвам. Много се радвам даже. Ай, отиде малката да ти прави прическата, да си хубава тази вечер, да я заседнеш у нея. Не, не, се събържам от Натали, няма да ходя при нея. Оставам се тук с тебе. Сериозно? Да, да, ще го ти сгътвя нещо, какво искаш. Пълнен крем, виж с кашкавал и... Бе, глупо си! Еми, такова ми се е. Може да няма кашкавал. Ай, ще прави принцес крема. Добре, добре. Ай, отивай, сега ще дойда само се преоблека. Добре, вземи ги само пред тебе. Обичам Митко, не мога да повярвам какъв жест ми прави. Сигурно си изхарчу всички спестявания. Като почна работа, ще му подаря също такава екскурзия. Ало? Ало? Какво става, бе? Аз съм Белитак. Е, да, бе, имам ти номер. Добре, добре, айде, идвам, идвам. Свариш всичко, коти ли всичко? Да, бе, как сме се разбрали, няма проблеми. Да. Айде. От една страна хубаво, че идва моят човек да ми донесе парите, ама от друга още не, защото няма как да прикрия, че съм откраднал от касата. Пробвах да се свържа с Сашо, а не мога. Не издържам вече без цигари. Трябва да изкушам Марио по някакъв начин. Айде, добре, чакай. Чакай, чакай, чакай. Е, какво прави сега? Лягам, айде. Добре, хубаво, лягаме се. Стой, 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 стой. Ела, тук. Абе, какво правиш? Ти лежиш тука. Аз си вземам моите завивки. А къде от тези са тия завивки? Тука долу на земята ще спа. На земята? Да. Що ме гледаш така? Еми, какво стане? По-добре да настина, отколкото да загубя баса. Дайде. Нещо се изнервя, ма яма. Легнаре до Джулия, край. Няма да мога да издържа. Даже се чуя да не се преместна на другия етаж. А ти къде си? А ти къде си? Как е? Ана, здравейте. Гледай сега. Има ли така, при вас? Какво, здраве? В Силенград. Има ли? От Некарсун, Германия, бира. А? Откъде? Откъде каза? За боболи, стомах боболи. Некарсун е. Тесен крак боболи. Не си хъпнал цяло вече. А пише?
Коки даже имаме и нон-стоп. Сигурен, че всичко е наред? Да, да. Колкото имате нон-стоп, какво? Звъня на Сашо, ама не ми дига. Единственото, което искам да му обясня, че съм взел пари, а не той те разбира по друг начин. Какво става? Аз да. Мали го, като... И другият тук, моите момче, Мишето си хваща влакче. Браво! Много сте сладнички. Както не сте, ако не сте разбрали, да ползва заедно. А, не, изобщо не сме разбрали. Не се видя. Добре, че дойде моето момиче. Добре, че дойде, че той тук на Коледа, като се напи, пада, става, повръща, реве. О, моята любов, по не знам си какво. Трето, пето. Стига, ако просто съм обичал и мина. Всъщност всички в квартирата много ми липсваха и ми стана много приятно, че се зарадваха и те да ме видят. Отивам да нанеса малко ракийка да пинеме, айде! Където е леко, бе? Абе, това ракият, къде само взима, бе? Отгледа ни. Явно я посещава повече от нас. Отгледа? Да. Да, и оттам е на ракията и... Аз знам, че е от бърковица. Е, каква бърковица? Те майка му има ли хабер от ракия? Айде, едно литърче! Едно литърче да пием е дума. Донеси малко чашки, айде! Окей, ма не знам откъде е масло. Моцали, ако още един път вземеш бутилка от мое производство, или че аз собственоръчно ще ти избия всяко едно пръстче, където притежаваш на ръката. Ти не се пресня. За тебе специално, защото знам, че имаш афинитет към тази ракия. А, що? Искам. Айде, бе. Дай. Айде. И там ще само. Не. Малко не. Не. Само половина бутилка. Ми се познайте се. Аз даже мамо не лягам. Що бе? Ти ще пътувам. Ще пътуваш къде? Да, за Азербайджан. Не, няма как. Айде. Взимай изи, изпъчи ти, ще ти сложи една половинка да си тряскаш вътре. Ти защо слагаш вътре? Аз не мога да уча в самолета. Няма как, да се ще само товарния багаж път позволява 500 метра. Честно казано ми е малко притеснено за състезанието и последното нещо, което ще направя да пия нещо по-различно от вода. Няма да загасяш вече. Не, сега след малко. Айде, стига също по кода, да се чим се спи. След малко. Тебе спилите се? Ми на мен не ми се. Дага се, дага се. Дага се, няма да загаса. В случай, че изгубя баса, реших да потренирам с стриптиза. Потренирала го? Не, навънка е много студено. Навънка ли ще ми се хвърлиш, бе? Не. При мен е тясно и твърдо. Я да видя. Много е твърдо, по мен. Колко? Събрали сме се тук таз вечер да венчаем двама влюбени и видели сте. Удили сте какво става. За теб едно, единствено, желание е важно в този ден да си до мен без никакво. И какво стана сега? Трябва да съм музикант на импровизираната им сватба. Толкова много искам да се тръгна, но не искам да будя подозрено. Нощта ще бъде много дълга и другите ще съберем. Така до сутринта живея, не спирам. Къде да съм, аз избирам. Живея, не спирам. В моя свят те намирам. И времето. Никога не съм мечтала да съм булка като останалите момичета. Но честно казано, започва да ми харесва. Дори срок ли отпреде се чувствам пак супер специална и съм сигурна, че истинското сватбено тържество няма да е толкова хубаво, колкото тази вече. Нощта ще бъде много дълга и другите.
Аз това и чаках. Казах ли ти, че ще изгубиш? А ти, защото си послужи с долен номер за това. А ти където през да ми пуши пред мен, не е ли долно? Да, да, да. Но сега да видиш. Права си. Това права, баса си, абас. Сега трябва да ти колинеш. Да, и така ще ти отива. Ама преди това да си получа някоя наградка още няколко пъти. Колко пъти? Ме не знам, така или иначе вече съм го загубил. Аз искам да се разходя из София. Виж какви са тези разкопки тук. Бе, мани ги тия тук дупки разкопаха, с два багера дойдоха. Две или три години копат. Викам тия, кой знае какво ще изкарат от тук, те едни каманаци и едни квадрати по средата на праска ли, сигурно някакви сергии ще отварят. Искаме да се оженим. Кога? Днес. Днес? Ако може сега. Няма да може. Това е оборот. Ти си охрана и аз считам ти да ме охраняваш и да охраняваш имуществото и парите и хората. Всъщност аз ти нямам доверие вече, човек. Има проверки за нелегалните бежанци и ще...